Регионалната здравна инспекция в Кърджали предупреждава, че три чешми в града не могат да се използват за питейни цели. Това са естествени водоисточници, които не са включени в градската водопроводна мрежа. Става дума за Айше Мула в района на Пазара, чешмата на изхода на Кърджали в посока Ардино и тази в близост до Въжения мост. Информацията е качена на сайта на ведомството. От нея научаваме, че има значително отклонение от нормалните показатели, както и високи стойности на бактерията Ешерихия коли. Специалистите предупреждават, че това може да създаде сериозен риск за здравето на населението. Това, че микробиологията им не излиза добре, е съвсем нормално и логично обяснено, защото водата няма как да бъде третирана, да бъде дезинфекцирана и изчистена, така че затова и този периодичен мониторинг, който го правим с цел населението да знае какво се случва по тези чешми. Всичко зависи от самия организъм и от човека, който го консумира. Разбира се, че хора, които са слаб имунитет, които са по-възрастни, болни, може да им повлияе по един начин, докато при един здрав организъм може изобщо да няма никакви последици от водата, която консумира. За проблема е уведомена и община Кърджали. Поставени са и табели, че водата е опасна за здравето. От РЗИ призовават хората преди употреба да преваряват водата от опасните чешми.